Здравейте, аз съм Ники, а вие гледате канала Board Game и едно видео, което няма нищо общо с обичайните анализи, които ви показваме. Както виждате, в ръцете си държа една котия, но това не е обикновена котия. Това е футболна фентази котия, която получих преди около седмица, но все още нямам никаква представа какво е нейното съдържание. В следващите минути, заедно с вас, ще разбера какво има вътре в нея. А как вие може да получите такава футболна фентази котия и неочакван подарък, може да разберете само ако останете с нас до края на това видео. Започваме на Board Game. Скъпи приятели, започвам напълно откровенно и ви признавам, че съм доста развълнуван за това видео, защото е първото, така да се каже, по-типично влогърско, като за YouTube, което качваме на канала. Но в още по-голяма степен съм развълнуван, защото за първи път имаме друг бранд, който показва доверие в нашия, в канала Board Game, в логото, най-вече в работата ни, имайки желанието да промотираме неговия продукт. Веднага ви казвам, става дума за Football Fantasy Box. Надявам се, че логото се вижда достатъчно добре. За нас е привилегия, чест, огромно удоволствие и признание да можем да отворим една такава котия е пред вас, да направим uh, unboxing. Най-сетне и аз да използвам тази много модерна дума, особено uh, в uh, YouTube. Като набързо сте обясня, за какво точно става дума, ние се съгласихме с огромно удоволствие да помогнем на Футбол Фентази Бокс, защото става дума за български екип, който развива една тенденция, наложила се в чужбина предполагам в последните няколко години. Казвам предполагам, защото допреди един месец, вярвате или не, нямах никаква представа какво е цялото това нещо с мистериозните футболни кутии. Нямах идея. Прочетах обаче, запознах се, след малко ще ви кажа и на вас, на други лойци като мен, и седмица по-късно ни писаха от екипа на Football Fantasy Box а, с а, желанието да си партнираме и аз разбрах, че всъщност има българи, които а, развиват тази идея у нас. И страшно много се зарадвах, наистина изключително много се изкепихме, че можем да помогнем а, по някакъв начин. За хората, които не знаят, мистериозните футболни кутии са предполагам най-подходящи за това да бъде направен подарък на някой лутвен на тема футбол. В тях в повечето случаи има фланелка на някой отбор или изобщо някакви футболни артикули. Като когато се прави поръчката, ако е за фланелка, обичайно се казва какъв е размера, или пък за каквито и да артикули се казва на кои отбори не искаш да бъдат тези артикули. Все пак, защото изненадата дали лична за себе си или за. Някой близък човек трябва да бъде приятна, не. Той да се разгневи от факта, че получава фланелка на вечния съперник на а, любимия му отбор. Изобщо, това е а, един страхотен подарък за а, истински футболни фенове, защото може да получите фланелки на всевъзможни клубове по света, ретро фланелки, настоящи такива, по-екстравагантни. Изобщо може да бъдете тотално изненадани. И наистина това изглежда като една страхотна инициатива, която е факт, че в чужбина вече е доста развита. И вече това се случва и в България. И а, освен благодарност за доверието, което Football Fantasy Box показват към канала Board the Game, благодарност си за изключително професионалното отношение, а, защото а, веднага ни беше предложено да получим тази котия като а, подарък, да видя а, какво ми е на мен като футболна фланелка да ви покажа на вас, съответно вие да се уверите в качеството. Всъщност това беше най-важното условие, което ние поставихме, че искаме да се уверим в качеството на продукта, който получаваме и тогава да ви покажем всичко във видео. Тоест, ако гледате видеото вече, явно, че продукта е качествен, защото ние сме отговорни към нашите последователи и не можем и така да показваме каквото иде. Но изключително професионално отношение. Освен тази котия, веднага ни беше предложена и друга, която да пуснем в giveaway, в томбо, именно към вас, нашите последователи. И а, това ще направим. А, изобщо, комуникацията протече изключително лесно а, и от двете страни с огромно желание. Макар и пишейки си сигурен съм с усмивки зад мониторите и клавиатурите и да не забравя, че пратката дойде е светкавично бързо, Тоест, ако днес се сетите, че утре сте на рожден ден на някой голям маняк на тема футбол и не сте му купили подарък, може да поръчате и на следващия ден ще си имате пратката при вас и ще можете да направите един изненадващ подарък. Мисля, че обясних всичко. Общо взето най-важната неща, които трябва да знаете, сега е време да видим какво е в кутията, защото аз я държа от една седмица и не смея да я отворя. Пазя се няколко пъти бях на ръба, но е време да видим какво има вътре и да го направим заедно и да видя дали пък наистина ще бъда толкова изненадан. Така, отварям, снимам сам, така че нямам възможност за друга гледна точка. Така фланелка много добре с гъната виждам първо. Ето Вадя, вътре имаме и картичка. Сега ако ще каже какво ни ще теж картичката, дай тенската, но ето футбол фентези бокс. Добре дошъл в нашето фантастично футболно на семейство. Ние оценяваме гласуването ни доверие. И за да те уверим в това, ти предоставяме 5% отстъпка при следващата покупка. А, дори ще си имате и отстъпка при следващата покупка, което е още по-готино. Да, има на Facebook страница, ние ще сложим всичко в описанието. Разбира се, Instagram и изобщо около Instagram е много важно да се съсредочите, защото след малко ще разберете, че там ще имате възможност да спечелите и котията, която пускаме на giveaway. Оставам тук кутията някъде отстрани. Така, до момента не мога да разбера каква е тази тезика. Ето как изглежда. Опакована е чудесно. Виждам, че е сгъната великолепно. Тук виждаме една позната емблема. Предполагам, нещо от Серия. Така изглежда. Предвид каква е и марката на Тейнската. този плик. Малко хартии. О, да. Това е Тейнска, скъпи приятели. Само пак да погледна, да не объркаме емблемата. Но това е Тейнска на Киево-Верона. Това е страхотно. Ето, показвам вие, надявам, че се вижда достатъчно добре. Това е тениска на Киево и малко носталгично, тъй като Киево поизчезнаха от картата на италянския футбол, но пък от друга страна си мисля, доста ценно е да, да имаш такава тениска, ето и отзад. Мисля, че това е от последните сезони на Киево, от съществуването на отбора, поне за момента не знам отбора да е възстановен по някакъв начин в някаква по дивизия, поглеждам съответно всичко на тенската си е чистак барсак, както се казваше на времето. Има си абсолютно всички надписи. Не съм топ с италянския, няма сега веднага да ви казвам какво значат всички тези неща. Но сега ще облеча фланелката, за да ме видите с нея. Но много, много благодаря на екипа на Football Fantasy Box. Страхотно. Аз си казах какъв ми е размерът. Това, като си поръчате котията, е много важно, за да не ви дойде тенска, която е те прекалено голяма или прекалено малка. Айде след едно штракване и едно кашче на Борда Гейм ще ме видите с фланелката на Киево. Хоп! И ето, че вече съм летящо магаренце. Все пак Киево стана популярен с този прякор в годините на своето съществуване, най-вече и на силните си изяви в серия. Фланелката си е идеална. Чудесна материя. Тук да си оправя кабела, да не се оплета съвсем чудесна материя, много приятна и наистина огледах я всичко като етикети, като емблеми, защото няма никаква грешка, говорим за оригинален екип и ето, че това е нещо наистина а, ценно, има своята стойност, особено да кажем и след 10 години тази фланелка може да бъде с още по-голяма стойност. Никога не съм имал а, някакви симпатии, дали към Верона, дали към Киево. Наясна съм с историята, че в Верона много хора усмиваха Киево, считаха, че това е изкуствено създадено на Бори и така нататък, но а, Киево си се наложи като един доста известен, популярен клуб в световен мащаб, включително и у нас, че Киево все пак имаше унези мачове с Левски разбира се в квалификациите на шампионска лига преди вече е, станаха 15 години май, нещо такова. Но тениската е много готина. Виждам, че тук страни има копчета, т.е. ако ви е много дебел въртели главата, може да разкопчавате, по-лесно да я облечете. Такива копчета имат и повечето блузки и тениски на, на малкия мисин, така че явно модела е, е, така копирам вече и от дрехи, и от а, фирми, които произвеждат дрехи за възрастни хора. То си е удобно, наистина, така далеч по-лесно се облича понякога, знаете, на хузата едва 2 на главата. А, така имате предвид, че а това не означава, че в котията, която след малко ще ви кажем как може да спечелите, ще получите на Киево. А, вероятно, говорим за уникален екип. От тук насетне, може да получите абсолютно всичко, като кажете на кои отбори не искате. Оттам насетне може да получите какво ли още не, ако решите да се доверите на Football Fantasy Box, но определено трябва да го направите, защото аз признавам, че съм много доволен от това, което виждам и това е страхотно, наистина изненадващо. Карате уседосмихнати дори в един по-мрачен ден. Мисля, че това се силно звъжи за футболните фенове. Може да влезете в страницата на Football Fantasy Box, в Instagram, в Facebook, ще ги намерите в нашето описание и там да видите как може да си поръчате такава фланелка. А в следващите минути ще ви кажем как пък може да си спечелите такава и ако го направите, тогава отново ще имате комуникация с този чудесен екип и много бързо ще се разберете а, какво не трябва да ви бъде пратено, там след ще чакате с нетърпение да видите какво ще получите. И сега това, което вероятно най-много ви интересува. Как да спечелите един такъв футбол фентази бокс. Футбол на фентази котия, казано на български. Разбира се, първо вземете участие в нашата томбола. Сега някой ще каже, е, Ники, много хитро, много хитро, но дай по същество. Да, наистина по същество. Как може да вземете участие в томболата? Този път, за разлика от предишни giveaway, които сме правили на канала ни в YouTube, няма да направим томболата през коментарите в YouTube, а ще направим през Instagram. Така че, Откриете профила ни в Instagram на BoardGame. Много лесно може да го направите. Има линкове под всяко наше видео в описанието. Харесайте нашия профил. След това, с лекота и през нашия профил, вероятно, но пък и през линковете, които ще оставим в описанието под това видео, откриете профила на Football Fantasy Box в Instagram и в Facebook. Харесайте ги и двата, така би било най-хубаво. След това намерете нашата публикация за този giveaway. Ще го направите в Instagram, в нашия профил. Със сигурност ще се ориентирате много лесно. Напишете в коментарите, че участвате в томболата, като имате време да го направите, да премислите, макар че какво има да го мислите. Това си е фри хит, както се казва, особено сред хората, които играят фентази футбол. Тук не рискувате нищо, просто участвате с възможност да спечелите, направете го. Срока да заявите своето участие е до 23 часа 59 минути и 59 секунди на 6 ноември неделя. Тоест до изтичането на неделния ден в края на седмицата може да заявите участие в този giveaway, попадате в Томболата и ние в някои от първите дни на следващата седмица, само да ни остане време, но ще гледаме, разбира се, го направим доста бързичко, ще изтеглим отново на профил ни в Instagram победителя, който след това ще се свържи с екипа на Футбол Fantasy Box и ще се уточнят как да си получи наградата, какъв му е размера, на кои отбори не иска детенската да и така нататък. И всичко ще се развие, сигурен съм, изключително бързо. А именно в профилите на Football Fantasy Box и в Instagram и в Facebook ще може да намерите повече информация за бранда, за идеята. А може да видите дори снимки на някои фланелки, които вече са раздавани. Изобщо видите какво може да очаквате, например. Така че там ще получите допълнителна информация, ако аз не съм ви дал достатъчно напоителна такава. Тук този епизод приключва с огромен кеф си го за първи път ние едно и друг път се случва. Имаме уверението от екипа на Football Fantasy Бокс да Рой са доволни от нас след това видео, разбира се, а, но имаме уверението, че когато имаме нов giveaway, да кажем за 10 000 монати, отново ще ни предоставят една котия за подарък, така че това е страхотно, просто много, много яко. Разделяме се до следващия път, не забравяйте и тук в YouTube да харесате това видео, да станете наши последователи, да споделяте това видео, защото така и повече хора ще могат да участват в uh, giveaway-а и съответно оставете и някой коментар, така пък и алгоритъма ще се завърти в YouTube. Знаете как работят нещата, до нови срещи!